Danas se mi pokazala jedna grupa od najmalkih deo Glavinica zajedno sa Zvaljuta Pančijeta. Dobar den, može li da kažete da Spirakov nije njakom podoli? Kako mi interesuje? За първа година ли е сформирана групата? Не, от дълги години. От дълги години. Всяка година почти участвате. Да. Само тук в Главиница или на други места ходите? И на други места ходите. Да сте живи и здрави. Както виждате, все по-става интересно тук в Главиница. Някой път трудете, приятели. Майки с малки деца тук в село Главиница на кукърския празник се снимат с кукърите и им весело и щастливо на този прекрасен ден, слънчев ден, на Иванов ден. Тук в Главиница провеждат кукърски събор всяка година. Тези прекрасни кукъри веселят село Главиница и околните села и събират да напразнуват заедно кукърския празник на Брат Иванов ден в тържествена обстановка. Виждате колко майки с малки деца са излезли да наблюдават този прекрасен празник. Малки деца се радват и гледат кукерите тук в село Главиница. Ето го едно малко приятелче със своята майка, което маха. Здравей, чиче! Как се казваш? Може ли да кажеш? Ани! Ани! А, благодаря, Ани! Живей, здраво! Ето един приятел, той се е дошъл с своя голям мотор тук в село Славиница да наблюдава кукерите за своята майка и малките кукерчета, които са около него, които радват както главинчици, така и гостите на село Главиница. Музиката на площада свири на всички невесело. Сега ще ви покажа още една група, която току-що пристига. Тази група е от медицинската част. Ако някой нещо му стане лошо, за да може да го прегледа и да окаже първа помощ. Тук, както виждате, има и трактори, има и мезета, има и рекия се целее. Шоуто продължава. Става много интересно. Браво на кукерите! Браво!
нашата група, заедно с Сарамбукистите, той бие на дарето на Сарамбуката. Участвува още една група. Как се казваш ти? Страхил. Страхиле, за първа година ли участваш на това тържество? Не. За кой път ти е? Вече познах от втори клас. Много ли ти е интересно на този ден? Да. Да. До година ще участваш ли пак? Да. Живот и здраве ще участваш. А на друго място освен в Главиница, ходил ли си с този хубав прекрасен костюм? А, и в Алеко ходи. Пожелавам ти живот и здраве, все така да се правиш и все така да си интересен. Група интересна. Вече ти речел за това, че гръмна. От Главиница. От Главиница. Да. На първа година ли се сформира тази група? Всяка година. Да сте живи и здрави. 68 години съм, една година не съм припуснал. На друго място участвате ли с тази група или само тук в Главиница? Само в Главиница. Да сте живи и здрави.
приятели на Сираков ТВ. Този ден, Иванов ден, тук в село Главиница се превръща в кукерски празник. В него участват местни групи от село Главиница и околните села. На този празник се събират близки и приятели, хора, които се излезли извън Главиница, се завръщат и заедно празнуват този прекрасен кукерски ден. Интересно тук. Топчето гърми. Хората се веселят и превръщат Иванов ден в кукерски ден.